акумулатор истински, който се цъка сама, се запалва костюма. В моя случай всъщност изкарах от колата ми акумулатор и трябваше да запалим на този костюм. Наистина подготвили сме малко различна концепция тази година, тъй като до този момент винаги гледахме всичко да бъде миналата година, поне давам пример с миналата година, гледахме да бъдем малко по-обрани от страна на смешките спрямо изпълнителите, но тази година аз имам пълен карт-бланш от тяхна страна, така че повярвайте ми, който дойде да гледа, ще има ирония, самоирония и ще се смеем всички заедно един на друг. Щом си тук, ток не дейхма на лапора. Научи се да танцувам. Добре, че беше тока, за да стигна така бързо тук. А вярно ли ще участва в национална отбор по художествена гимнастика? Да, всъщност, какво ще е национална отбор от девойки по художествена гимнастика? Това е един проект, който се оказа, че го подготвим от цяла година. Те бяха харесали едно изпълнение, което направихме след 5 годишни на БГ Радио на Васко Васко.